Най-известните герои на японската анимация се събраха на едно място в столицата. Причината е провеждането на тазгодишните косплей игри за нестандартното хоби, което набира все по-голяма популярност, разказва Тихомир Игнатов и оператор Евгений Борисов. Косплеят се заражда преди повече от 30 години, а името в превод на български означава игра с костюми. Като цяло тази култура се върви най-вече около изработването на костюма на персонажа и изиграването му евентуално на сцена. Или, разбира се, има и вариант с фотосесия сред природата. Участниците избират любим герой, който най-често е от японската анимация. Феновете трябва да постигнат максимално автентичен вид. Героят ми е от анимето Death Note, Рюк, богът на смъртта. Подобрявам на него. Първо обичам да ям ябълки, обичам да се правя на шанта в време на време. И така. Освен, че имитират любимите си герои, косплеерите могат и да пишат собствени сценарии, като Мартин, например. Единственото правило е да няма остри предмети на сцената, героите не трябва да са оскъдно облечени. За днешната игра Мартин е довел приятелката си Илона, която е от Холандия. Заедно са съчетали костюмите и са измислили собствена концепция. Понякога ходим и пришивач. Част от костюма е мое произведение. Тази път е мое произведение, аз съм го правил. Играта се заражда у нас през 2005 година, а първите игри се провеждат в Рибарица, когато в България имало едва 10 последователи. Днес феновете са се увеличили, а игрите се организират по интернет, където всеки обсъжда идеи за нови костюми и сюжети. А игрите на Олимпиадата в Лондон са в разгара си. Вече имаме и първите победи. Десислава Ечева с новините. Добър вечер. Добър вечер. И двамата ни тенисисти днес постигнаха победи. Цветана Пиронкова за втори път участва на Олимпийските игри. Отново ще играе във втори кръг. Григор Димитров пък печели още при дебюта си. Благодаря ти. Ще ги следим. Няма да се разминем ние с горещините и този уикенд. Сколко скача живакът? Утре отговор от Дори Иванова след секунди. Аз ви благодаря, че избрахте новините на BBT. Спокойна нощ.